среща при един на много джалбан, то ще се изтървам много чисто положение, може да стане много, много трудно. Ами, в интерес наистината, аз на по времето бях си мисля, че ги обърна. В смисъл, мисля, че не оставихме съм някакво по-добър отбор. Така че според мен заслужено победихме и въобще нямаше никакво съмнение в мен, че ще победим. Ще изгледаме крайно победител от мача. Според теб взехте ли достойен реванш за това, което се случи в София на техния стадион? Ами мисля, че да. Аз за жалост не го гледах мача предишния, но нали, послушах по работа. Мисля, че и там заслужавахме ние да победим. Но според мен да, взехме реванш. Мисля, че ли победихме с игра, с каквото щете. Локо Пловдив или Левски за първия кръг от втори път седмицата, когато почва мача? Аз лично нямам претенции. Така или иначе ще играем също всички по два или по един път или там три пъти. Така че трябва да се играе срещу всеки. Въпросът е да играем като днес. Така, заравен финал. Благодаря.